Това ден продължава. Отиваме към кулоарите на парламента, където е Людмила Илиева от Продължаваме промяната Демократична България. Здравейте! Добър ден! Преди да започнем с темата, свързана с Временната комисия към Народното събрание по случая нотариуса, искам да ви попитам за това как ви изглежда към този час евентуалната ротация при все коментарите, които чухме преди минути от Борисов, за това, че той не е чел никакъв документ и че това му прилича на парцелиране на власт, разделяне на... поделяне на власт, делка не пък каза Пеевски. Изобщо, как ви изглеждат нещата, госпожо Илиева? Аз смея да предположа, че разговор за ротацията ще бъде процес. И към този процес всички политически партии, които са отговорни за съществуващото в момента управление, политическите партии, които създадоха съществуващото в момента управление, ще се отнесат отговорно. А това, че ставало въпрос за търсене на постове и напрочие, е типичен пример за това как една част се вади от контекста и тя съвсем произволно се обсъжда изцяло, без да се гледа общата картина. Аз очаквам да получа, и не само аз, всички ние, като народни представители, като български граждани, очакваме да получим отговор на по-важния въпрос. Какво ще правим с борбата с корупцията? Какво ще правим с продължаващото усилие за влизане в Шенген и в еврозоната? Какво ще правим с съдебната реформа? И да, действително, разговора за това какво ще се случва с назначенията в регулаторите стои. И той стои не от днес, не от вчера, той стои от няколко години, защото са крещящи случаите, в които Народното събрание не е намерило достатъчното воля, достатъчното мнозинство, за да бъдат сменени лицата, които са отговарят за регулиране, защото това са органи на регулация. Регулиране на отношенията в българското общество, най-вече икономическите, от които всички ние в крайна сметка страдаме. Така че аз отново казвам, това за мен е процес, не е еднократен отрицателен отговор, защото аз не намирам нито една основателна както вътрешно-политическа, така и външно-политическа причина разговора да спре тук. Който спре разговора тук е безотговорен. Може да звучи крайно, но е съвсем вярно в настоящата политическа обстановка. Очаквате ли отговор днес от ГЕРБ СДС? Има ли такива дори неформални коментари, които достигат до вас? Аз очаквам, отново повтарям, отговорно сядане на масата за преговори. Защото този меморандум е именно това. Едно съвсем прозрачно пред лицето на всички основания за започване на тези преговори, които засягат широк кръг от теми. Няма червени линии, които да стоят в неговата основа. Искаме диалог, публичен, прозрачен, водещ се в Народното събрание, там където му е мястото, а не реплики, излизане от зала, кулоар, коментари, казал, рекал, това не е отговорно. Ние сме отговорни и трябва да се държим на висотата на претенциите си. Затова този разговор трябва да бъде публичен в Народното събрание с ясно поемане на отговорности и ангажимент. Да видим дали това ще се случи. Може би трябваше и този документ да го разпишете и създадете с партньорите си във властта. Може би по друг начин щеше да изглежда ситуацията. Факт е, че вече 9 месеца и Народното събрание и правителството вървят по път, който не е лесен. Той е съпътстван от множество умишлени и случайни проблеми. И изхождайки от здравия разум, че колкото повече неща са уговорени предварително, уговорени в най-добро намерение, смисъл на думата, толкова по-малко вероятността да има неясноти, които да създадат напрежение излишно в и без това сложното уравнение, което трябва да бъде решавано и от Народното събрание, и от правителството, е от полза за всички. Временната комисия показва се Мартин Божанов с прякор нотариуса. Кога ще заседава пак тази комисия? Не е ясно. Вчера Гроздан Караджов, ваш колега от опозицията, от партия Има такъв народ, заяви, че е изпратил записка с молба да бъдат изслушани конкретни лица, в това число и бившия главен прокурор Иван Гешев. Кога ще се дадат отговори на тези въпроси и как да сме уверени, че всъщност тази временна комисия наистина ще работи, а няма, цитирам Гроздан Караджов, да замете случая. Временната комисия е натоварена с много широко обществено очакване. Да. И това с съжаление като юрист констатирам е защото тези, които по закон и по конституция трябва да решават такива
въпроси, свързани с явни престъпления, каквото е корупцията, каквото е търговия с влияние, бездействат. Говоря специално за прокуратурата, защото прокуратурата чрез органите на Министерството на вътрешните работи трябва да събира годни доказателства, които да ги даде на съда. И съда да ги прецени, за да се види в края на краищата едно лице виновно ли или не, да се въздаде справедливост. Затова аз се опасявам, че много хора, включително тези, които са отговорни за бездействието до момента, като че ли са много удобно готови да измият своите ръце с нашата комисия, като кажат, ами ето, те нищо не правят, те правят изслушвания. Но нека да бъде ясно, Народното събрание и специално тази временна комисия, тя не разполага с кой знае какъв арсенал от действия, които може да направи, за да реши този проблем. А това не е и нейна работа, защото в край на край ще има разделение на властите. И конкретно на вашия въпрос, утре ще бъде следващото заседание на тази временна комисия. На нея ще бъдат изслушани две дами, които са в фокуса на общественото внимание през последните месеци. Това е съдия Цариградска и прокурор Зартова. За да може съдия Цариградска отново да запознае българските граждани с това, което и се е случило. Защото тя първо лице пряко пострадала от тази машина порочна за влияние. И прокурор Зартова, да се видим какво е правила, защо е правила и най-вече какво тя не е правила. И нека не се така с досада вторачваме в това, че разговора на съдия Цариградска се чува и отново, и отново, и отново. Така трябва да бъде. Не знам това за досадата, откъде сте го чули, но в случая не коментираме. Да. Не говоря конкретния разговор тук в момента, но като че ли се казва, стига ли до кога съдия Цариградска ще казва това. Тя трябва да го казва, защото ние всички трябва да видим как може лесно всеки един от нас, българските граждани, да стане жертва на тази търговия с влияние. Имайте предвид, че ние ще продължим да поддържаме темата и интереса към нея от гледна точка на това, че трябва да се стигне до конкретика, до имена, да видим наистина каква е тази мрежа, кой участва в нея. Искам обаче да ви попитам още нещо, защото прави огромно впечатление липсата на Бойко Рашков в тази комисия временна. Той не е излъчен от вашата парламентарна група. Сутринта слушах, но не разбрах и не получих отговор от Кирил Петков, който гостува в Нова. Защо? Не стана ясно. Защо той не присъства там? Две интервюта даде пред Българското национално радио в петък, в неделя беше при Лора Крумова и в двете интервюта той заявява директно, че разполага с данни, които са му дадени като вътрешен министър през 21-а година още, за тази евентуална мрежа, която се така нищи в медийното пространство. Защо той не е част от комисията? Бойко Рашков е безкрайно полезен с информацията, която той знае. И тя, бивайки представена на самата комисия, тъй като е съвсем естествено, и аз считам, че той ще бъде изслушан в нашата комисия в най-кратък срок, той да изложи отново пред всички български граждани това, което му е станало известно в качеството му на служебен министър на вътрешните работи, това, което той има като информация. В този смисъл, работата на комисията не е ощетена от това, че конкретно лице е част от нейния състав, защото, отново повтарям, информацията, която господин Рашков разполага, тя ще бъде изнесена и пред комисията, като той бъде изслушан съвсем резонно, естествено, пред него. Но ето и вие също не отговаряте конкретно на въпроса. Защо не сте го излучили или не сте му предложили той да бъде част от тази временна комисия, като един от хората, които със сигурност може да бъде полезен, не просто да бъде изслушан в едно заседание? Не говорим тук за някакво еднократно изслушване или еднократен процес. Работата и подготовката на всички от нас, членовете на тази комисия, говоря за Продължаваме промяната, Демократична България, е процес, който не включва само конкретното явяване в заседанията на комисията. Ние се събираме, обсъждаме за това, какво трябва да стане. Защо не сте го излучили? Това опитвам и задавам този въпрос не за друго. Излизат спекулации, излизат съмнения, дали това не е някаква политическа договорка, той да не бъде част от тази комисия един път, втори път, да не би нещо там във вашите взаимоотношения да се е променило, говоря за него като депутат от вашата парламентарна група и всички останали, защото прави впечатление неговата различна политика на гласуване и на позиции и за конституционните промени и по други въпроси.
Господин Бойко Рашков е много разумен човек, който, разбира се, като всеки един народен представител, има право да изразява своите позиции. Но аз отново казвам, нека гледаме голямата картинка. Аз не считам, че неговото присъствие или отсъствие като член в самата комисия ще лиши от информация, защото отново казвам, сведенията, които той има, те ще станат достояние на тази комисия. Ще следим с голям интерес заседанията на тази комисия и наистина дано да видим резултатите, защото временни комисии сме гледали, в голямата си част те нямат абсолютно никакъв смисъл на финала като равносметка. Ако ми позволите само едно нещо да добавя. Сама по себе си парламентарната комисия не може да реши всички натрупани Вие не сте разследващ орган. Повтаряме Точно го така. Постоянно. За това трябва. Аз призовавам главния прокурор. Нека той да се включи активно в работата на нашата комисия. Призовавам всички съдии, прокурори, български почтени, които се гневят, които се гносят, простете за този малко по-силен израз, от това, което се случва. Нека да се охребрят. Нека те сами да кажат, искам да бъда изслушан в тази комисия, защото докато аз съм упражнявал почтено дейността си, съм ставал свидетел на това, как мои колеги са се възползвали по най-безочен начин от заеманото от тях положение. Това е едно усилие на много хора, за да има ефекта, който ние всички очакваме, а именно да се осветлят порочните практики, защото светлината върху тези порочни практики е най-силното оръжие на всички нас. Те работят на тъмно и заради това са ефективни. Когато бъдат изнесени на светло, тяхната ефективност ще намалее. Благодаря ви, госпожо Илиева, за това, че приехте поканата ни. Успешен работен ден и утре следим заседанието на Временната комисия за Мартин Божанов, нотариуса, изслушване на доскорошния шеф на Софийската районна прокуратура.